Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Стефка Костадинова прие Весела Лечева в Българския олимпийски комитет. Срещата между двете гранд дами на българския спорт е първа след общото събрание на 19 март. Тогава Лечева спечели с 48 на 33 гласа. Последваха жалби в съда срещу легитимността на събранието. Стефка Костадинова и Весела Лечева разговаряха около час в централата на Българския олимпийски комитет. Медии не бяха допуснати, но и двете говориха след срещата. Госпожо Костадинова, днес в ролята на шеф на федерация или на избран председател поканихте Весела Лечева? Като името Весела Лечева, защото тя е много голям спортист. Така че това, което смисъл бях помолена в този личен разговор, да помоля тези, които са подали жалба, да се откажат. Всеки има законно право да подава жалби, така че бъдете спокойни. Олимпийски е спокоен, с Весела Лечева сме окей. Големи жени сме, големи спортистки сме. Няма да позволим да има проблеми и хаос. Готовност за намиране на консенсус изрази и Весела Лечева. Очевидно е, че на този етап нямаме така решение съвместно да излезнем от цялата ситуация, но считам, че имаме напредък по отношение на това, че си определихме още една среща. На тази среща ще продължи започнатия вече разговор по отношение на изчистването на фактическата ситуация в Българския олимпийски комитет. Костадинова коментира ситуацията с внесените жалби така. Общото събрание обаче, когато има жалби за нередности, трябва да се внесат в съда. Аз не съм подавала жалба, други хора са подавали жалби. Не беше ли именно Белчо Горанов човека, който организира това общо събрание, човека, който подаде всъщност жалба срещу общото събрание, което той е организирал? Ами да, учудващо е това, но какво да ви кажа, такъв е живота. Да, аз много неща научих. Олимпийската шампионка в скока на височина заяви, че ще приеме решението на българския съд, но не изключи и ново събрание до края на годината. Но ако съдът каже, аз си вземам багажа и се махам. Ако не, отиваме на извънреден конгрес. Нова среща между Костадинова и Лечева ще има на 23 април. На този етап световната шампионка по спортна стрелба остава невписана в търговския регистър заради внесените жалби. Ден след като си позволи грозни нападки в ефир по адрес на журналистката Велислава Миланова, Илиян Илиев намери сили да се извини. Спортната редакция на BTV осъжда остро поведението на националния селекционер. Предлагаме ви отказ от предаването Спортен Нюзрум по-рано днес, където темата коментираха Димитър Тасев и Петър Бакърджиев. Велислава Миланова или така? Да се концентрира в нейната работа, клиповите, интервюта, а не да концентрира кой бил изморен и кой не бил изморен. Това е срамна работа. Журналист в медия, която да коментира, ние сме били изморени. Как разбра? Сега да му кажем на господин Илиев, че работата на журналистите е да коментират и да задават въпроси. И независимо дали му харесват това, какво коментират и дали е съгласен с мнението на даден колега, това ни е работата. Да коментираме, да анализираме и да ви задаваме въпроси, господин Илиев. А в качеството ви на национален селекционер не може да си позволите така груба атака срещу наш колега. Футболните емоции в турнирите на УЕФА продължават и тази вечер с четвъртфиналите в Лига Европа. 3 мача може да проследите наживо в каналите на BTV Media Group. Кулминацията са двата късни двубоя с начало 22 часа. Тотнъм е домакин на Айнтрахт, матч, който може да гледате пряко по BTV Action и Войо с коментара на Георги Поп-Василев. Рейнджърс приема Атлетик Билбао от 22 часа в ефира на Ринг и онлайн на Войо. В ранния матч от 19:45 по BTV Action и Войо Бодилглимт играе пред своя публика с Лацио. А на 14 април в Молдова се открива Европейското първенство по вдигане на тежести. Шампионатът може да гледате на живо от неделя в ефира на Ринг, а онлайн единствено с стрим на платформата Voyo.bg. BTV посвети специална поредица на най-силните мъже на България. Кръстихме я Железните, стартираме с Ангел Русев, а всички епизоди гледайте ексклузивно на Voyo. Напукна проблемите в българските щанги. Едно момче продължава да бъде хегемон в Европа. Ангел Русев, който остана да тренира в залата, въпреки трудностите. И това, но най-вече любовта ми към спорта. Любовта ми към спорта е огромна. Постиженията, които съм постигнал до сега и за напред, които мечтая, ме кара да остана в залата. Това, че ставаме европейски шампион, за мен не значи много, наистина, колкото и да звучи странно. Моята цел са много по-големи титли.
Европейската титла е едно преходно състезание за мен за големите първенства. Мен болката ме прави шампион. Така че всичко друго е лъжа. Още новини на BTV Sport BG. Така се разделяме. Приятна вечер.